Кирчо, да. Следващия поздрав е колективен, лично от клуба на учителките ветерани в Благоевград. За тебе и за твоя син Николай в Австралия. Николайчо, ето сега ти ще изпият песен. Четири. Ни бяхме млади и красиви и непокорни хотеливи. Сега сме на лоу по-серени и от живота по-надели. Сега сме малко по-серени и от живота по-надели. Тъжинко си не повеляха и бяновете отлетяха. За буйна младост, любов гореща, за много щастие и още нещо. За буйна младост, любов гореща, за много щастие и още нещо. И питаме се много кратно, какво видяхте безвъзвратно. Години млади, години златни, върнете се при нас обратно. Години млади, години златни, върнете се при нас обратно. Живота всичко си отива, остава любовта красива. Остава само сълзи горещи, остава спомена и още нещо. Остава само сълзи горещи, остава спомена и още нещо.